Социалният министър с предложение за детските добавки ще отпадне ли подоходният критерий? Ако доходите са достатъчно високи, за да можем да се издържаме децата с тях, детски надбавки няма да желая да получавам. Надвишаваме с 10 лева определената сума за взимане на детски. Отново висок процент, 7,6% от общия брой изследвани са заразени с коронавирус. В Пловдивска област нови 11 медици с положителни проби. Ожесточени протести в Киргизстан доведоха до отмяна на резултатите от парламентарните избори. Защо се стигна до сблъсъци между полиция и демонстранти? Това е посвета и у нас в 18. Добър вечер. Без подоходен критерий за детски надбавки. Предложението е на социалния министър, а ако бъде прието през следващата година, всички семейства ще получават месечна помощ за отглеждане на деца до завършване на средно образование. По данни на националната статистика, децата до 18 години към края на миналата година са над 1 милион и 200 хиляди. До края на август тази година средномесечно са подпомогнати около 350 хиляди семейства с почти 549 деца. Това е струвало на хазната над 187 милиона лева. В момента детски добавки в пълен размер се отпускат, ако доходът на член от семейството не надвишава 410 лева. Ива Ценова е майка на близнаци. Получава по 150 лева добавка всеки месец. Тези 150 лева стигат горе-долу за едно обличане за един сезон. Това са парите за един месец. Тоест, тези две деца, ако им купят дрехи за промяната на сезона, те от тук нататък трябва или да фотосинтезират, или трябва да намерим друг начин, за да ги отглеждаме. Тодорка Аврамска има дъщеря на 10 години. Получавала детски добавки до 2014 година. Защото надвишаваме с 10 лева определената сума за взимане на детски. От началото на тази година над 13 000 семейства не са одобрени за отпускане на детски добавки. Социалният министър предлага до година те да са за всички. Няма подоходен тест за детските добавки, т.е. всяко дете в България и неговите родители съответно да се чувстват подкрепени. За целта в бюджета за 2021 година трябва да бъдат заделени допълнителни 398 милиона лева, изчисли Сачева. Смятам, че е много по-справедливо това, защото виждаме и чуваме различни гласове по тази тема. Редно е да има една социална помощ, която не разделя хората. Предложението на социалния министър раздели Тодорка и Ива. Всички деца са граждани на България и няма значение какви доходи взимат родителите им. Те имат право на тези пари. Ако доходите са достатъчно високи, за да можем да се издържаме децата с тях, детски надбавки няма да желая да получавам. Нека да има за децата, които нямат възможност. От Асоциация родители няма да се противопоставят на идеята на министър Сачева. Отново поставя родителите в зависимост от държавата, т.е. всички да получават един вид социална помощ. И освен това, по никакъв начин не е обвързано с нуждите на семействата. Не се прави оценка на нуждите. От Асоциация родители искат да бъдат въведени данъчни облекчения за семейства с деца. 283 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас при направени 3713 PCR теста. Това е значително повишение на процента на заразените, около 7,6% от общия брой изследвани. Процент над 7 не сме регистрирали от 3 август. Най-голям брой нови случаи има в София 62 и в Пловдив 40. Единайсет медици от Пловдивска област са новозаразени с COVID-19. Те са от различни здравни заведения, където вече са взети всички мерки, за да не се разпространи заразата, уверяват от РЗИ. Междувременно още един учител от училището в село Скотаре е сред заболелите и така преподавателите там вече са 4. Сега с подробности за ситуацията в областта включваме репортерът ни Роси Колева. Здравей, Роси!
Здравейте! 11-те новозаразени медици в областта са всъщност 7 лекари, 2 медицински сестри, 1 санитар и 1 рехабилитатор. Общо новоустановените случаи на COVID-зараза в областта са 40, излекуваните са 26, за съжаление 4-ма са починалите. Сега председателя на областния кризисен щаб ще ни каже в кои болници са новозаразените медици и какви мерки се взимат там за неразпространение на заразата. Взети са вече всички мерки. В непрекъсната комуникация съм с ръководствата на болниците. Всъщност няма място за тревога и за паника. Става въпрос за 4 здравни заведения. Имали сме и далеч повече в едно здравно заведение, така че наистина няма повод за тревога. Може ли да кажем кои са болници? Категорично няма да си позволя да ги оповестявам. Ако самите ръководства на болниците преценят, нека те да ги оповестят. Към момента имаме достатъчен брой и легла, и медицински персонал и сме в готовност да поемем нуждаещите се към настоящия момент. Както вие съобщихте, те днес от медицинските лица са общо 11. Разбрах ви, първото училище в областта, което затвори изцяло и премина напълно в онлайн обучение, училището в село Скотаре. От днес там новоустановените учители са с един повече, общо 4-ма. Моля, кажете ни, разбрахме, че и самия директор е с симптоми. Други 11 негови колеги чакат резултатите от тестовете си. Има ли тествани и ученици, в какво състояние са учителите и кое наложи цялото училище да излезе в онлайн обучение? Следим отблизо ситуацията, всички държавни институции. Към момента обаче вече учителите са 6. Последните часове имаме още 2 положителни проби на още 2 учители, с което стават общия брой 6-ма от общо 15 души преподаватели. Искам да уточня, че под карантина са само 3 класа от малките класове, от първите класове. 44-ма са всъщност учениците поставени под карантина, до 108 не са поставени под карантина. На онлайн обучение се взе като решение да преминат, тъй като при този брой все пак положителни проби сред преподавателите, реално и самото училище остава и без необходимия брой преподаватели. Разбирам, има притеснения, че няма да има достатъчно преподаватели за това училище в Скотаре в онлайн обучение. Благодаря и на теб и на твоя събеседник за включването. Журналистът Димитър Кенаров сезира прокуратурата за полицейско насилие в нощта на 2 септември. Той сигнализира, че е бил задържан и бит, докато изпълнява служебните си задължения, отразявайки националния протест. МВР все още не е готова с вътрешната проверка на случая. Стана ясно от изказване на вътрешния министър Христо Терзийски в Хитрино. Бях притискан, ритън в главата и след това държан с часове, с белезници на паважа, преди да бъда отвезен в пето управление. Вече се чувствам по-добре, все още ребрата леко ме болят, те минават бавно. Все още не е готова вътрешната проверка, незабавно разпоредена от директора на СДВР. Едва на 23-ти, чрез негов адвокат, бяха входирани негови обяснения чрез интернет, така че проверката нашата продължава. Не са предоставени някакви медицински документи за нанесени някакви телесни повреди, но ние продължаваме проверката. Има явно неглижиране, един месец не е малко време, за да се установят определени факти. След внасянето на сигнала, журналистът и адвоката му очакват да се установят полицаите, които са участвали в задържането, но и хората, които планирали и контролирали цялата операция. Те няма как да останат анонимни. Те са имали определени задължения и ще поискаме да се потърси и отговорност от тях. Идеята, човек се идентифицира и ти не знаеш как да действаш в този случай, какво да направиш и продължаваш с тези действия, за мен говори за липса на професионализъм на първо място. Според Кенаров, конкретния казус поставя въпроса и за журналистическата свобода и правата на репортерите, които отразяват събития от този тип. Елена Динева може да излезе на свобода, след като плати 1 милион лева парична гаранция. Това определи апелативният специализиран наказателен съд. Съдът се мотивира с имотното състояние на съпругата на обвиняемия за 17 престъпления Васил Бошков. Освен у нас, Динева притежавала скъпи имоти в чужбина. Доказано било още, че скъпи картини също са нейна собственост. По тази причина съдът не прие нейните и на защитата аргументите, че за борите на имущество, дялове във фирми и банкови сметки са пречка за плащането на толкова висока гаранция.
Какво е решението на госпожа Рина? Тя няма възможност, няма и желание да плаща. В края на престоя си в ареста, поне по това обвинение, няма намерение да плаща такава подобна гаранция. Няма и разумен довод да се определи такава голяма парична гаранция. Приключили са обиска и изземването на предмети, които имат белези на движими културни ценности от музея и офисите на обвиняемия Васил Божков. От прокуратурата съобщиха, че над 6000 са предметите, които не са регистрирани. Имат съмнение, че стойността на законно притежаваните артефакти е умишлено занижена. Иво Никодимов следи темата. Здравей, Иво! Какво точно са установили разследващите за така наречената колекция на Божков? Здравей, Нора. Колекцията е била разположена в сутерена, трите етажа и под покривното пространство на сградата зад мен. Това, което с почуда са установили разследващите, е, че голяма част от нерегистрираните предмети са съхранявани в нарушение на всякакви правила и стандарти. Били са откривани в кутии, кашони, найлонови турби, в насипно състояние. Върху опаковките на някои, на много от тях, е имало ръкописни надписи, изобразяващи географски територии от нашата страна, което кара разследващите да предполагат, че са добити незаконно от иманяри. Вижте още от данните, които изнесе прокуратурата. Действията на прокуратурата по изземването на предмети от музея на обвиняемия Васил Божков са започнали в края на януари с разрешение на специализирания наказателен съд. Първоначално са огледани и заснети всички помещения и намиращите се в тях предмети. От прокуратурата твърдят, че това е станало в присъствието на поемни лица и управителя на нова интернал. Намерените и иззети предмети, имащи белезите на движими културни ценности, са 6778 броя. Тук е мястото да напомня, че регистрираните от обвиняемия Божков предмети като колекция са едва 212. Прокуратурата счита, че останалите 6566 броя предмети, намерени на улица Московска номер 43, се явяват незаконно придобити и държани от обвиняемия Божков. От прокуратурата твърдят, че през цялото време действията им са били в присъствието на служители на фондация Тракия, които единствени имали ключове от помещенията, в които е разположен музея. Присъствали са и упълномощени от фондацията юристи. Всеки един протокол, с който се удостоверява установяването, намирането и изземването на вещите, е предявен и подписан от всички присъстващи лица при съставянето му, включително е предявен и подписан от служители на фондацията. Съдебна експертиза от археолози с участието на екип от международни експерти ще установява произхода, историческата и културната стойност на всеки един от нерегистрираните предмети, които са открити от разследващите. Налични са данни, че културно-историческата оценка на регистрираните от обвиняемия Божков 212 предмета е умишлено занижена. Същите са били оценени като движими паметници на културата, които не представляват национално богатство. От прокуратурата и за тях ще назначат експертиза отново от международни експерти. Те ще трябва да изяснят актуалната стойност на тези предмети, както и да дадат културно-историческа оценка за тях. Ако се докаже тезата, че има умишлено занижаване на стойността и значението им, те ще бъдат обявени за публична държавна собственост. Във Фейсбук обвиняемият Васил Божков коментира, че национализацията на колекцията му в полза на държавата би нарушило българските и международните закони. От прокуратурата са категорични, че иззетите артефакти се съхраняват в Националния исторически музей, Националната художествена галерия, според всички правила, за да бъде запазен автентичният им вид, а сигурността им е поверена на МВР. Иво, благодаря и на теб за включването. БСП няма да подкрепи Истанбулската конвенция в частта с резолюцията срещу корупцията, която Европарламентът ще гласува утре. Според лидера на БСП Корнелия Нинова, резолюцията за България е вярна оценка за корумпираното управление на Борисов, но в нея има смущаващи текстове и препоръки България да ратифицира Истанбулската конвенция. Затова Нинова ще предложи на левите евродепутати, независимо, че резолюцията е инициирана от Елена Йончева, да подкрепят текстове.
текстовете за върховенство на закона, борба с корупцията и свобода, но да не подкрепят текстовете за Истанбулската конвенция. Расте напрежението в БСП след обвиненията на евродепутата Елена Йончева към лидера Корнелия Нинова, че не води реална борба с корупцията в страната. В знак на несъгласие, общинските председатели на БСП в област Хасково свалиха политическото си доверие от Елена Йончева. Светлана Шаренкова, която е член на Националния съвет, пък обвини Йончева в нелоялност към партията, която я издигна за евродепутат. Самата Йончева недоумява как е възможно заради критика към лидера да се стига до такива реакции. Елена Йончева разкрива в публичното пространство, че през юли 2018 година Корнелия Нинова я предупредила, че прокуратурата ще заведе дело срещу нея за пране на пари, ако не се откаже от разследването за връзка на премиера Борисов с къщата в Барселона. Приела думите и като опит да я предпази. Пред някои медии Корнелия Нинова отрече твърдението. Йончева продължи, че очаквала политическа подкрепа от лидера на БСП за сигналите си срещу Борисов, но не получила такава. Ядосани на думите на Йончева, социалистите от Хасково, района, откъдето тя беше издигната за депутат, свалиха политическото си доверие от нея. Напомниха, че са били плътно зад Йончева, когато тя публично е говорила за проблемите с оградата по границата, с водата в Хасково, за скандала Кумгейт. Темата корупция е тема на всички социалисти и на цялата българска социалистическа партия, а не само единствено на госпожа Йончева. Като важно е да подчертаем, тя е получила и морална, и материална подкрепа във всички свои действия до момента. Елена Йончева е изненадана, че политическото доверие от нея се сваля в момент, когато в Европарламента се проведе дебат за върховенството на правото в България. Дебат, за който тя активно е настоявала да се проведе. Не знаеш, че за остра критика към лидер на политическа партия може да се снеме политическо доверие. Това за мен е изненада. Аз не искам да го свързвам с нищо. Просто не искам да участвам в тези интриги или в каквото и да е. Просто си върша работата тук в Европейския парламент. В сутрешния блок на БНТ Светлана Шаренкова напомни, че Нинова сама е лансирала Йончева в редиците на БСП и не приема критиките и към лидера. Има неразбиране от страна на Елена Йончева по отношение на политиката в България и има една нелоялност в някаква степен по отношение на партията, която е издигнала. По думите на Шаренкова, Нинова винаги е заставала срещу корупционните модели на ГЕРБ. Младежката организация на ГЕРБ поиска оставката на депутата от БСП професор Иво Христов. Поводът – негово телевизионно участие, в което той нарича българското население, цитирам, инфантилно. Те призоваха лидерът на БСП и членовете й да обявят дали са солидарни или се разграничават от думите на Христов. Хората от един блок в столичния квартал Надежда съвсем се объркаха в търсене на отговор, защо не са получили изравнителните сметки за парно и топла вода от топлинния счетоводител Бруната. Междувременно срокът за обжалване приключи в края на септември и са започнали да текат наказателни лихви. Зоя Велинова разказва за тяхното ходене по мъките. Жителите на блок 215 в Надежда до последно очаквали изравнителните сметки и започнали да обикалят институциите, едва когато изтекал и крайният срок за обжалването им. Топлинният счетоводител заявил, че според нова наредба още в края на август са изпратени по български пощи. От местния пощенски клон в Надежда обаче твърдели, че такива сметки при тях не са пристигали. Направили запитване и до главния офис на български пощи. Отговориха, че са запратили имейл до фирмата за топлинно счетоводство, да ги питат дали те са им изпратили сметките. Което за мен е смешно. Български пощи сгълъбили и работят. Сама живея, нямам компютър, нямам интернет, не разбирам. Как да си проверя сметките, като не са дошли? Обаждах се в КЕВР. В КЕВР ми казаха, с топлинните счетоводители се занимава Министерство на енергетиката. Обадих се в Министерство на енергетиката. Оттам ми казаха, пуснете имейл с сигнал, ние ще направим проверка. Обадих се на омбудсман. Пуснете имейл със сигнал, ние ще направим проверка. След почти ден обикаляне по институции в търсене на отговор къде са изравнителните сметки, в късния следобед от Бруната съобщиха, че проблемът ще бъде решен днес. Официалният отговор от пощата е, че сметките били доставени по някакъв начин до въпросните адреси, но и при двата адреса самите входове
не са осигурили достъп. Това, което ние направихме, е да отпечатаме нов екземпляр на сметките, да ги пликоваме и в крайна сметка те са при нас в нашия офис, хората могат да дойдат да си ги вземат. Хората от Надежда благодариха за подкрепата и съобщиха, че от Бруната са уточнили, че новата наредба не ги задължава да изпращат писмата препоръчено, а може и като обикновена поща. Ако потребителите изберат препоръчено, трябва да си платят за това. С многократен призив към американците да не се страхуват от коронавируса и с театрално махане на маската, Доналд Тръмп беше изписан от болница. Американският президент ще продължи лечението си в Белия дом, но информацията около здравословното му състояние остава противоречива. Самият той написа в Твитър, че не се е чувствал по-добре през изминалите 20 години. Лекарите обаче са категорични, че още не е оздравял. Ожесточени протести в Киргизстан доведоха до отмяна на резултатите от парламентарните избори в неделя. Централната избирателна комисия стигна до това решение, след като мирни протести на опозицията прераснаха в штурм на сградата на президентството и парламента и други ключови здания. Властите съобщават за един загинал и 590 ранени. Президентът на страната показа отстъпки на опозиционните сили, които организираха протестите, възнамеряват да сменят властта. Фани Ронова по темата. За разлика от мирно протестиращите в Беларус, недоволните от изборните резултати в Киргизстан бързо постигнаха успех. След като веднъж бяха разгонени с шумови гранати, гумени куршуми и сълзотворен газ, демонстрантите в столицата Бишкек тази нощ се върнаха по-многобройни. Те проникнаха в сградата на парламента и президентството. Тя беше празна, а този път силите на реда не дадоха отпор. Превзет беше и Държавният комитет за национална сигурност. Оттам освободиха бивш президент, който излежава присъда за корупция, и двама политици. Президентът Жээнбеков каза, че е предотвратил кръвопролития. Скъпи съотечественици, с нощния дни политически сили се опитаха да свалят правителството. Използваха за претекст изборите и грубо нарушиха обществения ред. Аз наредих на силите на реда да не откриват огън, за да не се пролива кръв. Изборните резултати шокираха всички, тъй като нито една опозиционна сила не премина 7%-овата бариера за влизане в парламента. Успяха единствено партии, близки до управляващия елит. На фона на подозрение за нередности, опозицията обяви, че ще сформира народно правителство и ще избере нов премиер. За сега беше посочен един от освободените от затвора. За да не нарушаваме закона, за сега съдир ще бъде назначен за временен премиер. Не дайте да грабите, покажете, че сте културни хора. Тръгнете си мирно, ще работим за легитимиране на властта. При нужда ще поискаме помощта ви. Бившата Съветска република добила независимост след разпада на Съюза през 1991 година, днес е тясно свързана с Русия и е член на общността на независимите държави. Тя не е сред най-авторитарните страни от региона, но страда от традиционната за него корупция. Политически е нестабилна и за последните 15 години двама президенти са свалени с бунтове. Дали отново ще се стигне до такъв развой, предстои да видим. Това е финалът на емисията. Пожелаваме ви приятна вечер.